Не то пасхиони. Отходи, ма, отходи. Стани. Главное, да, ты не сядешь просто, но и чтобы не сядешь. Извиняюсь. Это как сюда, така, куда же ты сядешь? Да, види? Пойми, вот там. Няма. О, не. Дай вот аз пълна. Дай, бе. На малки финал имаме чекарата ни витал. Пусни, пусни. О, аз пусна. Може днес да се доведе и да говорите и до второто място. При всички положения това състезание за нея ще бъде много, много успешно. Але, не. Парина Афонзо, макините. Ще се бори.